Това е историята на Ел Салвадор и президентът им Наиб Букеле. Допреди няколко години Салвадор се беше превърнал в синоним на насилието. През 2015 година черната статистика достигна абсолютен пик. Най-високият процент убийства на глава от населението в света – 104 на 100 000 души. За сравнение, в Англия тази стойност е 1. Населението на Ел Салвадор е едва 6 милиона души, но през 2015 година над 6500 загубиха живота си от оръжията на престъпни банди, които върлуват в страната, както и от тези на полицаите при сблъсъците с тях. В следващите години други държави оглавиха черния списък, но престъпността, бедността и емиграцията продължаваха да бъдат проблем. Само преди няколко месеца обаче властите в столицата Сан Салвадор се похвалиха, че престъпността в латиноамериканската държава е спаднала до 2,4 убийства на 100 000, което я прави абсолютен рекордьор в региона. Според някои статистики, това дори означава, че Ел Салвадор е най-сигурната държава в западното полукълбо след Канада. Как е възможно това? Ами с железен юмрук срещу престъпните банди. Драстичната промяна се свързва с името на Наиб Букеле, авторитарният президент на страната, който за първи път бе избран през 2019 година. Тогава броят на убийствата в страната е 38 на 100 000, което макар и далеч от пика през 2015 година, все още представлява сериозен проблем. Но Букеле обявява война на уличните банди и най-вече на двете големи престъпни организации МС-13 и Барио 18.